Намираме се в парцелката с един от топ хибридите в портфолиото на Syngenta. Това е хибридът Blue Star. Blue Star, хибрид, който е познат на всички фермери, които се занимават с интензивно отглеждане на рапични хибриди. Хибрид, който се характеризира с много добър инициален старт, в същото време с малко по-бавен старт през пролетта, което го прави много подходящ за зоните и за години като тази, когато имаме много късни слани и много късни застудяване, тъй като в това време той не се намира в активна вегетация и е предпазен от вреди, нанесени от късни студове. Това е подчертано хибрид, който се препоръчва за силни и добре запасени с хумусно вещество почви. Хибрид, който се препоръчва изключително за интензивно отглеждане. Благодарение на много добре развитите си хабитус, растението става доста високо. Както виждате, той е чувствително по-висок от предходните хибриди, които ви демонстрирахме. Виждате, че отново разклоненията тук са факт. И този хибрид в момента демонстрира и това растение много добри заложби за добив. Виждате, че той е един от по-късните хибриди, като съм подбрал един от най-развитите хибриди в момента в парцелката. Виждате, че тепърва цъфтежа тук започва, което означава, че той е с около 10 дни по-късен от Харнес, който разгледахме преди малко. Но в същото време виждате, че разклоненията вече са изстреляни и в най-кратък период този хибрид ще започне да демонстрира своя добивен потенциал. Когато температурите са достатъчно високи, този хибрид успява да компенсира изключително добре и някакво изоставане в развитието си през години като тази, която е доста по-хладна и доста необичайна. В същото време демонстрира и завидна толерантност по отношение на склеротинията и на фомата. В момента, както виждате, тук има заложени между 13 и 14 разклонения, които са предпоставка за много добър добив.